Тази седмица проведохме нашата творческа работилница за начинаещи интердисциплинарни артисти, която се проведе в София в рамките на една седмица. Като част от работилницата, нашите 10 участника получиха мастер-класове с лектори както от България, така и от чужбина, и също така имаха възможност да разработят своя оригинална идея, която представиха в последния ден от програмата. Всички от тях също така ще се възползват и от менторска сесия с някои от лекторите в програмата, в която ще успеят да доразвият своите идеи или да получат допълнително наставления за професионалното си развитие. Работата по проекта беше много вълнуваща. Бяха се събрали млади артисти от съвсем разнообразни жанрове. Имахме класически балерини, сценографи, музиканти, актьори. Всъщност беше много интересно, защото успяхме да вкараме доста от техниките, които с Антония използваме в нашата продължителна работа по имерсивни спектакли, като Кухня, като Последния залез, които разчитат точно на тези допълнителни умения на артистите, не само в първия им или класическия им стил и начин на работа, всъщност как те могат да бъдат по-креативни, използвайки така вдъхновение от други места. I think the way that it has played, the theme of Brave New World has played a role with this group of artists has been more about creating a version of the world that can bring hope and a new way of doing things as kind of like value or virtue. And that started practically in the room. And not only did they work together in a big group, but they also had their individual expressions and their own individual projects, which was beyond what we expected, and that was really lovely. Част от целите на програмата е създаването на ансамбъл и на сплотеност между нашите участници, което смятам, че успяхме да постигнем, и се надявам всеки от тях да е извлякал нещо за себе си индивидуално, но също така и тази група, която се заформи, всъщност е началото на нови колаборации, на една мрежа за подкрепа един към друг и за бъдещите им проекти. Интересното, че ти в началото, нали, започна с това да ни свържеш. В смисъл бяха някакви бейсик упражнения, които просто ни накараха да почувстваме един друг. И там изначално вече беше това приемственост, нали, интерес. Защо другия е различен, но не в никакъв случай отхвърляне. И още тогава вече се зараждаше това чувство, което растеше с всеки изминал ден, нали, тази съпричастност, която всъщност е почвата за най-красивите неща, най-истински. So one of the beautiful things on this week has been seeing that Brave New World be born for these people in the room. And a lot of the feedback that we've gotten is it felt really safe, I felt like I could take risks, which was what we wanted, right? So I think it resonated really well with the goals that we had, but also really provoked really interesting conversations and responses from the artists. Сега съм много благодарна за тази възможност. Наистина ме изкара от някакво много странно състояние, в което бях. И провокирахме много да се освободя и да се изразя свободно, много свободно пред непознати хора. И се надявам това чувство да го взема и пред, нали, хора, с които вече съм се притеснявала и така нататък, и все още се притеснявам. И просто искам да съм един много по-уверен в себе си артист. И да, тук се чувствах такъв. Това беше в точния момент, на точното място с точните хора. Беше супер вдъхновяващо да срещна наистина комюнити от толкова открити, приемащи хора, които ти позволяват да повярваш в себе си, защото винаги сякаш не искаме това позволение от някого. И това беше като възможност прекрасна да я получим всички ние, защото мисля, че всички сме на пътя си да преоткрием и да започнем нещо ново. Също много вълнуващо за мен е възможността след края на програмата да продължим и менторски да подкрепяме участниците и че те ще имат достъп и до международни ментори, които със сигурност много ще ги вдъхновят за една по-смела и наистина световна кариера, надявам се. Надявам се, че те всички неща, които са взели от тази една седмица, веднага ще ги
приложат и ще имат един дълъг и устойчив живот като артисти.